Здравейте! Здравейте, приятели! Как сте днес? Как сте днес? Така са нещата при нас. Повторение. Ние искаме да ви представим един нов наш проект, който ще се състои от услуги. Но услуги само ако ние искаме да изпълним тези услуги за хора, които ние искаме да им доставим тези услуги. А именно, Ника ще ви каже повечко. Всъщност, честно казано, аз не си представям този проект като даване и предлагане на услуги, а по-скоро аз си представям този проект като доставяне на повече удоволствие за нас самите и за другите хора. Защото поне аз съм на този етап, опитвам се да стана повече хедонист, отколкото някакъв достигатор, ако правилно ме разбирате. И затова аз мисля, че идеята на нашия нов проект е просто да се радваме повече на живота и да намираме нови хора. И като каза Иляна за услугата, знаете ли кога се роди в нашите глави услугата? Когато ние решихме, че в един момент, че толкова много гости ни идват тук на острова, че в един момент ние решихме с Иляна да скрием присъствието на най-големия зоопарк. Защото толкова пъти сме били вече там. Обещавам, че повече никога няма да кажа, че на Канарите, в случая в Тенериф, има лозопарк. Аз ходих над 9 пъти. Това няма нищо лошо, парка е страхотен. Идеята се роди от там, че през всички тези години аз работех. Нормална работа, с нормално работно време и не ми оставаше много време да разхождам моите приятели. Понякога се случеше така, че взимах отпуска, но това не може да продължава вечно. И затова сега мислиме това нещо да го превърнем в малък, приятен бизнес. За тази цел закупихме чисто нова кола, купихме чисто нов скутер. Именно заради тази цел, само да ви кажа. Иначе, ако няма този проект, няма да купим кола никога. Няма, нали? Не. Купихме кола. Както и де. Това е, което искаме да ви кажем. Мислиме в тази посока. Това е само началото. И всички сте добре дошли. Благодаря ви.